Истинският въпрос не е колко пари можеш да спечелиш. Истинският въпрос е какъв човек можеш да станеш, когато влезеш в правилната среда. Защото хората, програмирани като наемни работници, се фокусират само върху месечната заплата. А успешните хора знаят, че първо трябва да се инвестира в човека, а после идват парите. Когато инвестираш в себе си, в умения, в менталитет, в среда, ти растеш. А когато ти растеш, растат и доходите ти. Но това е процес и всеки, който някога е стартирал бизнес или проект, знае едно. Приходите идват след, не преди. И точно тук много хора се отказват, защото сравняват своята първа крачка с километъра на някой друг. Гледат резултата на другите, без да видят годините учене, грешки, упорство и среда зад него. Това, което някой е постигнал, не е таванът на твоите възможности. Това е просто доказателство, че е възможно. Ти можеш да го надминеш, но може и никога да не го стигнеш. И в двата случая всичко зависи от теб. Не преследвай пари, преследвай собствената си еволюция. Парите винаги доконват човека, който расте.